Здравейте и добро утро! Ние сме в Синеморец, в чудесният хотел Анкор. Както виждате, днес ще приготвим закуската по тяхна рецепта навън. Можете да го направите и вие, дори ако сте на къмпинг. Ще правим мекици, традиционна българска закуска, която се харесва от малки и големи. Надяваме се да ви е интересно, затова останете с нас, ние сме без рукола. За тази рецепта ще ви трябват 100-150 мл вряла вода, които слагаме в една голяма купа. Към тях добавяме 2 супени лъжици брашно. Вземате една тел за разбъркване и разбърквате това, докато се получи гладка каша. Не трябва да има никакви камъчета в нея, никакви бучки в нея. Към тази смес добавяме непълна чайна лъжичка с сол и 2 равни супени лъжици захар. Аз съм ги измерила предварително и отново разбъркваме добре. Сега добавяме още 100 мл вече топла, а не вряла вода. Продължаваме да разбъркваме и следват 7 грама мая. Ние ще използваме инстантна мая. Ако използвате жива мая, трябва да сметнете какво количество ви е нужно. 1 жълтък и 2 супени лъжици с солио. Отново разбъркваме, докато сместа стане еднородна. Започнете да добавяте с лъжица брашното, като разбърквате, за да не се получават бучки в сместа. Приблизителното количество брашно, което ни е необходимо за тази рецепта, е около 400 грама, но тъй като брашното има различно съдържание на глутен, много зависи какво брашно ще използвате вие, затова може да ви е нужно малко по-малко или малко повече. Ще го усетите при месенето на тестото. Сега трябва да замесим меко тесто. Добавяйте брашното постепенно, за да не се получи прекалено твърдо. А ако случайно сложите повече, можете да добавите малко топла водичка, за да получите необходимата консистенция. Нужно ни е меко тесто. Трябва да усетите как се получава тестото. Ако не е достатъчно меко, другото нещо, което можете да добавите, е още 1 или 2 супени лъжици олио. Ето, погледнете, получава се меко като пластелин. Затваряме го на топка и го оставяме в купата да втаса приблизително за около час. Връщаме се след 1 час и би трябвало нашето тесто вече да е втасало, да е станало пухкаво и мекичко и да го видим. Както виждате, тестото е много меко. Сега ще намажа една дъска, за да се приготвя. Ще намажа една дъска с малко олио, за да има къде да си слагам топчетата, както и ръцете си. И ще го разделя на порции. Приблизително с такъв размер ще бъдат моите мекици. Сега ще ви покажа 2 начина за правенето на тези мекици. Единият е стандартният, просто ще разтеглим с ръка тестото и ще го сложим в горещо олио. А другият е малко по-различен. Ще използваме точилка и малко брашно и ще го разточим. Ще видите как ще ни се получи сега. Преди да започнете, трябва да загреете щедро количество олио. За нашия тиган, който е доста голям, ще отиде голям половин литър олио. Мекиците се готвят на маслена баня. Вземете една дъска и поръсете малко с брашно. След това вземете една от топките, които направихте. Сложете малко брашно на нея, както и на вашата точилка. И разточете. След това ги преганете. И ги разточете отново. Ако олиото ви е загряло добре, може да слагате нашите мекички да се пържат. Това са рисковете на живото предаване и на морето. Излезе много силен вятър и затова се преместихме в кухнята на хотела и ще продължим да пържим нашите мекички тук. Трябва да ги пържите, докато добият красив златист цвят. Другите мекички ще ги разточим на ръка и ще ги раздърпаме на ръка и ще им направим по една дупка в средата. И ги слагаме. Нашата традиционна българска закуска вече е готова. Направихме пухкави мекички, които са невероятно меки и вкусни, с една малка дупчица по средата, за да се изпържат по-добре, които сервирахме с домашно сладко от смокини, приготвено тук в Синеморец, и малко бяло сирене.
Също така приготвихме от същото тесто друг вид мекица, която направихме като джоб, който може да се разгърне и да сложите вътре сирене или нещо друго, което ви харесва. Не забравяйте, че традиционната българска закуска обязателно се сервира с чаша студена ирян, за да бъде наистина нашинска. Ние сме без рукола, готвим в градината на хотел Анкор и заради вятъра се наложи и малко в тяхната кухня. Надяваме се това видео да ви е харесало и ако това е така, не забравяйте да ни напишете как вие правите вашите мекици през лятото. Благодарим ви, довиждане!